Здравейте хора, добре дошли обратно в моя канал. Много се извинявам, че не съм качвал клипове от много време, но шортове качвам. Защото шорт имам време, нали, на ден по един-два, а и са кратки. А пък за клиповете са, нали, са дълги, не мога за една секунда. И аз съм болна и мисля, че ще вдигна тази нощ пред това. Дано не, моля. Много кашлям. Своли, лошо ми и всичко. Но качвам заради вас. Защото много ви обичам абонати. И да, ако искате още видеа такива и да с мен, абонирайте се за канала, лайкчето с камбанката. Става за 2 секунди, наистина. И да, днес ще анбоксваме тази кърпа от Хепи. Така, само да разбера откъде се отпада. Добре. Това не виждам. Трябва да бъде. Сега ще се върнем. И да, и ето ми отново сега. Ще разрежим малко кръстче. Още лъничко. И много благодаря на Хепи, че ме дадоха за всеки ден. Почти съм в Хепи. Заради мама и баба, но все пак си ям. Така, ето, не опаковаме я. Не, много готина. Сега ще ви я покажа. Това е тук казирам баба. Ето, много е сладичка. 3 Хепи, нали, 3 години правят. Има едно като много сладко патенце. Да го видите. И ако там имате карти, нали? Не, т.е. нали, както искате, има анкетки. И ако имате обща сума 70 или над 70 и имате в тази сладка анкетка кратка, имате на съвсем на края, имате колелоите, там имате кръг, мисля, че имаше да, нещо, но аз не помня. И от мен, чао, ако искате още такива видеа, абонирайте се канала с лайкчето с камбанката, пишете в коментарите още идеи или пък някакви идеи. И от мен, чао!